И здравейте хора, днес ще ви науча на един трик, как да правите трикове с ножка. Нали, аз имам безопасно, нали, и то, нали, съм на... Трябва да имате безопасна ножка просто. Без безопасна ще се порежете. Или просто, ако сте прота, просто си взимайте, но после не обвинявайте мен. Да си направите някаква дръскотинка. Както и да. Първа стъпка. Вижте. Момент. Когато искате да го отворите така рязко и да го затворите, първо, ето тези 3 пръста ги отпускате и го въртите. Ето така и с затварянето. Примерно, отпускате тези 2 пръста, въртите, накланяте го, отваряте го и хоп. Аз уча това вече от един ден и го правя. Не точно това, но как и да е. Ако искате повече, се абонирайте за канала.